Добро утро! Също така е добре да обсъдим, като сме в книгата Битие, творческия процес, създаването на човека и създаването на земята, атмосферата, на светлината и така нататък. Виждаме, че са известните думи да бъде светлина. Бог ги е казал и всичко каквото Той каже моментално бива реализирано и изпълнено на мига. Тоест Бог твори чрез гласова команда, чрез слово. Той просто го казва и то става. Интересното е, че Той казва на земята и от земята чрез неговата гласова команда излизат животинките. Водата, морската пяна, океани, оттам излизат рибите и птиците. Тоест имаме материал, с който той работи, и гласова команда. И тая гласова команда съдържа някаква негова визия, някакъв дизайн, множество дизайни и те стават веднага един след друг. Каква е еволюция? Какви амеби, как ще прескача от едното в другото. Разбере, че всичко става веднага и сега е тук на мига, като се каже. И сега е тук го казваш, както аз ви го говоря и става. Другия въпрос е дали Бог, защото също е много важно да разберем, като се казва и Господ Бог ходеше в градината при вечерния ветрец. За кого говорим? За Бог Отец да говорим, който е в непрестъпна светлина на престола, или за Неговия Син Исус Христос преди въплъщението му на земята. Според мен говорим именно за Господ Исус Христос. Защото, примерно, пророкът Езекиил, пророкът Исаия, мисля, че Езекиил беше, виждат Господ на трона. В небесния храм виждат престол и виждат, нали, престола, както си има там специални такива неща за ръцете. Виждат ръка и тая ръка изглежда като човешка ръка, държи някакъв свитък, съответно и Бог пита, нали, кой ще отиде за нас, или вземи този свитък, и там вече са написали някакви горко за това, горко за това и така нататък. Винаги в Библията Бог, не Бог, Бог, Бог е представен в човешки образ. Затова, като се каже, че да направим човека по наш образ и подобие, това означава, че най-висшите създания, най-висшите, как да кажем, да, създания, т.е. това означава и ангели, и хора, ангели, Божиите ангели, самия Бог, Неговия Син, имат в човешкия вид, който ние имаме, две ръце, два крака, една глава, две очи и така нататък. Ние сме точно копия на Бога. Затова Исус, като казва, писанието казва, богове сте вие, и писаното не може да се отмени, ние се явяваме като богове тук на тая планета, на тая земя, защото сме копия на оригиналния имидж на Бога. Образ и подобие, да управляваме, защото Той управлява. И Той има творческа сила, както ние имаме творческа сила. Имаме неограничена творческа сила. Особено ако сме духовно напреднали в духовния свят, там вече можеш да управляваш и над природните сили, стихии и бедствия, да умножаваш провизии, ляп, да изцеляваш нещо, което няма как да бъде изцелено, т.е. творческа сила, да го върнеш в началото, рестартираш софтуера и хардуера, деца вика, левитация, преместване в пространството, да правиш телепортация и така нататък, и така нататък. Но по същия начин Бог слезе. Не само да говори с Адам и Ева, той му беше навик. Той обича да си говори с творението си. Да го пита как е живота днеска.
Същата тая фраза има преди потопа, когато хората решиха да правят архитектура, да правят вавилонска кула, да правят с печени тухли и ги лепиха с асфалт, с горещ асфалт, с дзифт, с катран. Бог слезе да ги види какво правят. Тоест това означава, че той слезе от небето. Което означава, че слиза в видима физическа форма и слезе да ги види. Аз това си го обяснявам така някакси като... Как да ви го кажа? Като един баща, който е пуснал децата си на площадката и ходи да ги види сега какво правят там с кофишките, лопатките, дали, какво са построили. Той слиза да ги види, слиза да види как върви творението, как е интелектуалния растеж, нали, докъде са стигнали с технологията. Криво ли правят и отвес ли ползват, ли сплюнка плюят, моливи нещо имали, чертежи, скици и такива ми ти работи. И след да ги види какво правят и видя голям строеж. Сериозен строеж. Много акъли впрегнати, много архитекти, плюмчат са, таковат са и т.н. И това, което видя в неговите очи, дори да е изглеждало много добре, така, с добра архитектура, той видя, че това беше кулата на гордостта. Кулата на гордостта, защото идеята на сърцата им беше ние тук дай да построим нещо, да не се изличи името ни, да се вижда по цялата земя, да се дигне нагоре. А, сега бавамеца, виждаш ли? Да се дигне нагоре на плоската земя. Защото кой кръгла, то ще падне, макът се върти с колко хиляди километра от час. Виждате ли каква е идеята? Че Бог се интересува какво вършат хората. Още от самото начало той ходи, говори си с тях, пие си кафето, така, нали, с Адам особено. Това е много сериозно нещо. Просто искам да ви покажа, че той се интересува от нас. Както баща се интересува от децата си на пясъчника, на грището. Какво са направили? Хубаво е да ги види. Акъл да им даде някой път. И ако правят нещо лошо, се вземат мерки и той взема мерки. Обърка им езиците. Тоест, до това време хората имаха един език, бяха силни, обединени и се наложи да им се направи малко така объркване. Са, нали, Вавилон означава объркване. Тоест, за да не са толкова единни, защото единството и гордостта и злото сърце не водят до добро. Особено ако имаш в ръцете си някоя ангелска технология. Тук е един брат от България, ми записа тук едно съобщение, че той се е в книгата на Енох, че там са споменати 200 ангела, които са слезли на планината на преображението и в ден днешен той казва каква е планината, името. И там има много идолски езически храмове до ден днешен. Е, че тези 200 ангела, всъщност всеки е имал някакви отговорности, някакви занаяти, някакви технологии, на които той е научил хората. Сега това не са цялата една трета от множеството на ангелите. Това са едно някакви главатари. И именно тези ги държат долу у Тартара, у бездната, у Хадеса, заключени. Вечни вериги, както пише в Новия Завет. Скоро гледах и едно много интересно предание за една планина, която се намира там край Тибет, че там са паранормалните явления и там също се казва, че долу са заключени ангелите. И който иска, ходи, правим някакви жертви. Заключени нямат или иначе, колко да са заключени, те имат, нарекат, вържиш една коза на един синджир, пак ще опасе и тук 20-30 метра. И хората ходили там да им се покланят. Специална планина тя, как се казваше. В Тибет и легендата, че отдолу нанеса на тия падналите ангели. Тоест, това не е само библейски, така да се каже, мит или легенда. Явно това нещо си е като... Така го има в другите религиозни книги, исторически текстове или тайни апокрифи или там каквото и да е. Защото преданието на технология, освен това и духовна сила, ти да може да се превръщаш във всяка форма, каква ти се иска, да левитираш, да гравитираш,
да изобразяваш неща, да пътуваш в астралните пространства и така нататък. Това човек не го е научил сам и това не става без помощ от други духове, които в момента са така свободни. Но за да вземеш тайните, трябва да се поклониш на тъмелния ангели и да им принесеш съответно жертви. И хората, които ходили там уже да изследват с някакви изследователски цели, ми побъркали са на странни инциденти, а това е било, но е било. Не ви го казвам да го плаша. Просто това е в рамката на паранормалните явления. Но да знаем, че Бог живо се интересува от това, какво ние правим. Той има мнение по тези въпроси. Затова, когато се молим с молитвата Отче наш, ние казваме да бъде твоята воля, както е горе на небето, както си го определил и тук на земята. Тоест, ние да се подравним според твоята воля. Ей, те и в този ден да се подравните според Божията воля, да потърсите съвета му, да потърсите на Създателя, който всичко е създал, всичко знае как функционира. Ете едно рамо да ви удари, как да мине деня, как да вземете правилните решения, защото някой път правим глупави решения и учим уроците по трудния, горчивия начин, а може и по лесния. Чрез Библията, мъдростта, Словото и чрез Святия Дух на Бога, който може да ти напомни в сърцето. Дори да ти говори, дори картинка, видение да ти даде сън, както на Йосиф, бащата на Исус, със сънища им говориш. Ако трябва ангел, ще ти изпрати, ще ти говори ангел. Ама от добре ти ангел. Ай, аз ти имам да спъча, но ще смея голям зор. 11 минути, иш, рекорд.